както разбрахте от заглавие, то днес ще ви покажа новите покупки от 99p. И така, нека да започнем към видеото. Приятели, ето ни. Сега ще ви покажа първата покупка. Ще се върна, когато я взема. Първата покупка е ето този пъзел. Ще взема камерата, за да ви го покажа. Ето този пъзел, извинете, там има нещо. Ето така ще го махна. И беше ето този пъзел, който ми хареса, защото има фея, има тук отвари, нещо книга и нещо друго. Така. И ще ви покажа с радост как го подреждам, но няма да е сега. Така, нека да преминаваме към втората покупка. Втората покупка, приятели, беше ето това. И сега ще го отворим с вас. Ето така. Да видим. Ето тук има тиксо. Ще го махна и тук. Ето тук има тиксо. Ето ще го махна и ето. Взех опаковка на това. Вътре има две различни вкусове. Ето го. Ще опитам боровинка и ягода. И те са вкусове. Ако не може да го видите, ето вижте, това е ягода. То се личи ето тук. Тук е боровинка. И ще го опитам. Така, приятели, изядох, но по-вкусното беше боровинката. Така, нека да преминаваме към третото нещо. Третото нещо беше ето това, което се харесах на филм на тролчетата. Ето тук е това нещо. Тук е Попи и тук е блясъчко. И така, това е касичка. Други използват на прасе, но на мен ми харесва с прасе. И така, на мен ми харесва да я оставя с блясъчко, защото по-интересно изглежда. Ето вижте. Да преминавам, няма да говоря повече, нека да преминавам към третото нещо. Нямайте, приятели, но забравих да ви кажа. Третото и последно нещо е ето това. Така, също е 99p, така. Ще оставя да гледам така, защото аз не мога да ви кажа. Аз ако хващам таковото, ако хващам камерата, как ще хвана да отворя железата. Това е старо желе, приятели. Но онова розовото ще го отворим с вас с радост. Много малко се къса. Много е меко. Оставя следи, но не издава онзи звук. Така. Но вижте да ви покажа един ефект. Не мога да го... как беше? Сега не го издава този звук. Мисля, че се разваля. Така, ще си сбърша малко ръцете. Ето. И розовото е ново и вижте. Вижте, приятели. Ако можете да го видите. Ето, изкарвам, вижте. Вижте колко е яко. Мега яко. Вижте. Пука. Оставя следи. Но не издава и онзи звук. Така. Нека да преминаваме към края на това видео. Не забравяй да ви покажа ефекта на това. Вижте. Ето, за това му казват туалетна. За това така го продават. Стига. На мен ми е смешно, но ако на вас ви е гадно, можете да ми гледате това видео, да преветрите. Така. Тук виждате какво пише. Пише някакво нещо глоб. Глоб. Така, и нека да преминаваме към края на това видео. Приятели,
ето нещата, които ви показах. Това е пъзел. Това е едно не е желирано, а просто бомбонна клечка.